Здравейте, аз съм Кирил Чолаков и с топ модела Никол ще ви покажем как да постигнете идеална кожа с продуктите на Vichy. Подготвили сме ви два видеоклипа. В първия ще ви покажем как да постигнете тотално покритие на кожата с продуктите от гамата Derma Blend. А във втория как да постигнете ефект на свежа и сияйна кожа с Ten Ideal. Идеалната кожа започва с добрата козметична подготовка. Започваме почистване на кожата с мицеларната вода, подходяща за лице и очи. И завършваме с напръскване на кожата с термална вода Vichy. С тази вода, директно от извора във Франция, кожата се освежава и зарежда с ценни минерали. Следва нанасянето на увлажнител, който да поддържа кожата ви оптимално хидратирана и гладка през целия ден. Нанасяме серията Аквалия за зоната около очите и лицето, като в зависимост от типа на кожата ви можете да изберете между по-лека консистенция и по-богата, по-подхранваща. Сега вече сме готови да нанесем фондютена. Серията Derma Blend ви предоставя възможност да осигурите на кожата ви по-плътно и устойчиво покритие, което остава през целия ден. Ние нанасяме цвят номер 25, но вие можете да подберете вашия точен цвят от гамата фондютени. Може да го нанасяте с ръка, гъба или четка, както предпочитате. Ако е необходимо по-специфично покритие на определени зони, като зоната около очите или някоя пъпчица, допълнете ефекта с коректор Derma Blend в същия или един тон по-светъл цвят. По желание фиксирайте с пудъра, което ще даде още по-голяма устойчивост на грима. Тази основа е чудесно начало за вашите любими матови цветове, като можете да добавите пастелни нюанси, сенки и руж в кафяво, шоколад, санталово дърво и теракота, според вашия вкус. И да завършите с спирала и червило тази елегантна и модерна визия.